ще се изпитваме на билките. Половината фармакогнозия трябва да я знаят, аз поне така си го представям. Мурсалският чай според тебе, какво му е действието? Антиоксидант, но също при простуда е много полезен. Къде се добива мурсалския чай, откъде го берем? В Родопите. Отличен 6 пишеме на тебе, всичко си знаеш. Дай Боже. Листата от смокиня, какво правят в човешкото тяло? Добър въпрос. Да ти помогнем. Освежаваща напитка, знам, че може да се правят от тези листа. По принцип абсолютно права, ето я, освежаваща е, но какво правят тези листа от смокиня? Съжаление, още не съм минала ботаниката, не съм сигурна. Няма лошо. Аз ще ти кажа, Добре, за да може да си изкараш птица и на изпита. Добре. Листата от смокина действат много добре при пациенти с хронично заболяване, да речем диабет. Също така вталяват, да ти кажа. В тази част, нали, ние трупаме супер много мазнинки, така, даже и аз имам. Трябва да пиеме повече листа от смокиня, за да може да оправиме извивките. Понеже и двете бяхте чудеснички, едни листа от смокиня да ги опиташ, един мурсалски чай да го опиташ, отваряйте и пийте. Айде, давайте. Чирс! На здраве. Здраве! Супер! Давай! Супер е бомба! Няма как да кажа друго, това е просто един факт.